3. Добър вечер на всички! Тази събота шоу Елит е още по-звездно. Ще си говорим за звезди, ще гледаме звезди и ще мечтаем. Дори сме си намерили човек, който да ни научи. Така че само от вас зависи дали ще останете с нас до края. Звездното шоу тази вечер включва: Какъв коледен подарък ни е приготвила Марая Кери? какви са празничните пожелания на румънеца и Енчев? Кой е звездният актьорски отбор в новия филм "Запознай се с малките"? Как да си направим ангел ще ни покаже художничката Даниела Тодорова. А какво е екопосланието на животните ще разберем от първата немска 3D анимация. Преди това вижте какви са желанията на звездите за новата година. Истинска звезда в България не мога да назова. Мисля, че това са хората, които се занимават с благотворителност и аз ще назова Анджелина Джоли. Коледната звезда на мир.